Свободата е като хляба. Всеки ден се замесва, изпича, изяжда. Свободата трябва всеки ден да е прясна, топла, сладка, достатъчна, за да я споделиш с други. С началото на военния конфликт между Русия и Украина, светът се сблъска и с друг вид борба, тази за истината. Свободата на словото е висша ценност в демократичното мирно общество. Но какво се случва по време на война? Съветът на Европейския съюз забрани руските канали Russia Today и Спутник. Съветът за електронни медии у нас също забрани двете руски медии. В Русия забраниха Facebook и Twitter. Страната се свали от ефир и руското либерално радио Ехото на Москва. Всяка една забрана се оправдава с това, че съответните медии служат за пропаганда и пречат на обществото. Член 41 от Конституцията на България гласи: всеки има право да търси, получава и разпространява информация. Осъществяването на това право не може да бъде насочено срещу правата и доброто име на другите граждани, както и срещу националната сигурност, обществения ред, народното здраве и морала. Между забраните в търсене на истината. Медиите като оръжие и жертва на една война. В битка между пропагандата и цензурата. Ще оцелее ли свободата на словото? Предложение на Пролет Велкова, СЕМ взе решение с 4 гласа за и един въздържал се, този на Галина Георгиева, да бъде организирана поредица от дискусии, посветени на проблемите с дезинформацията и пропагандата в условията на война. Велкова описа какви са целите на предстоящите обсъждания. Дискусии с участието на журналисти, мениджъри на медии, медийни експерти, изследователи на обществено мнение, PR експерти и всякакви други заинтересовани страни. Влиза ли кремълско влияние в България, през какви канали, в смисъл през кои медии, през кои предавания, през кои говорители в медиите или събеседници и участници и през кои експерти, да, дали експертизата на канените гости съответства на обсъжданите теми. Това, което извършиха американците, е патетична глупост с възпитателна цел. Пъдят Русия от България и Миталов от Съединените щати. Точно толкова смешно, колкото и глупаво. Направиха го по-американски грубо, но тъй да се каже чистосърдечно. И с дълбоко съзнание за правота. Широко рекламираната свобода, с която започна българският преход, не прилича на себе си, не ухая на карамфил, а на сяра. В нещо американците заприличаха на СССР, в друго на бардак, а това натъжава. Американският месианизъм става безцеремонен, грубо нарцистичен. Бият наоколо и се наричат велики. Внушават си разни неща. Сега са в консервативна перестройка. Европейският съюз не съумява да постигне монолитен образ. Усилва се подозрението, че става дума за политически блян. Поуката с Васил Бошков е колко много се нуждаят бандитите на прехода от ред и закон. Хванати за гушите възклицават ред и закон. Стават лигаво безпомощни, сантиментално привързани към процесуалното право. Господин Иван Гешев трябва да чуе обаче загадъчната препоръка на Васил Бошков да погледне нагоре. Ако погледне, ще стане национален герой. Но за това трябва интифа отвън. Иначе няма да дръзне. Ще стане ясно това, което и без друго е ясно. Ще стане ясно кой покровителства политически коректната мафия. Кой дундурка официалния бандитизъм. Има ли някой в България, който да не знае отговора? Президентът Румен Радев не е едра жаба в блатото и това дразни. Стои различен. Теглят го надолу с всички сили, за да заприлича на тях, да кряка идиотски развълнуван, политически коректната мантра. Няма да го пуснат, докато не заприлича поне малко на Плевнелиев, украшението на българския евроатлантизъм. Президентът не е това, което наричат политик в нещастния смисъл на думата. Той е военен, отличник от академиите на НАТО. Това пречи на самоунижението. Затова няма да заприлича на Плевнелиев.
Мярата на нетърпението към Радев е мяра на неговия успех да представлява нацията. В обществознанието, в това число в социално-икономическата наука, настъпи голяма неразбория в понятийния апарат. Липсата на яснота и строгост води до произвол и всепозволемост. Затова по телевизора се провеждат изключително много безсмислени, безплодни, безполезни дискусии, разговори, референдуми. Това, което е недопустимо в естествознанието, при нас, в нашата област, се случва постоянно. Що няма различни мнения по повод на гравитацията, термодинамиката, съпромата, там няма словоблудство и произвол. Давам думата на господин генерал Златан Стойков, председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса. Заповядай. Благодаря ви, господин Маринов. Аз също се присъединявам към изказване на благодарностите от името на членовете на Централния съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса в България. Поднасям нашата воинска благодарност към организаторите и към домакините на тази конференция, а също така и към участниците. Глобализацията е представена за развитие на и размиване границите между външната и вътрешната сигурност. Ще цитирам една мисъл на папата от негова реч, изнесена в Ватикана. Една политика, деформиран от партийни интереси и неясни споразумения, се стига до ингромериране съвестта, подмяна на истината с лъжата и възползване от обществено отговорната роля, която заема. Корупцията винаги намира начин да оправдае себе си, представлявайки се като нещо нормално, решението на хартия и пътя, който трябва да се извърви за постигане на лични цели. Край на цитата. Грешни политики, двойни стандарти, дефицит на визионери, политици и държавници, незачитане на международното право, ред, липсата на енергийни ресурси и климатичните промени също създават условия за генериране на кризисни ситуации с неясни решения и изходи. Република България като център на Балканите е предмет и цел на многозначими политически, икономически, финансови, корпоративни и религиозни интереси, за да се използват като инструментариум при решаването на чужди небългарски интереси и стратегически проекти. Обществото ни е разединено от политически, икономически борби, интриги, безскрупулни прояви и желания за все по-голяма политическа и корпоративна власт, продукт на външни интереси, сфери на влияние и решения. Политическото противопоставяне, езика на омразата, демагогията и лъжата постигат успешно крайната си цел – разделяй и владей. Държавността у нас е поставена пред изключителни предизвикателства. На първо место, народът се деморализира, безотговорността е в апогеята си. Второ, икономиката, армията, полицията и структурите по сигурността, здравеопазването, образованието, енергетиката и културата са дестабилизирани финансово, кадрово и икономически. По-голяма част от нашето население живее в условията на деградация и разруха, които не кореспондират с националните ни интереси. Уважаеми госпожи и господа, за съхранение на българската държавност, националните интереси, идентичността ни и традициите е необходимо да се акцентира върху. На първо место, запазване и съхранение на суверенитета, историята и църковната независимост, народните традиции, културата и идентичността ни. На второ място, усъвършенстване, модернизация, постигане на необходимите боеспособности и развитието на армията,
органите и структурите по сигурността, които да гарантират суверенитета и независимостта на отечеството ни. Съюзът на офицерите и сержантите от запаси и резерва като национална, обществена и непартийна военно-патриотична и родолюбива организация е осъществявала и продължава активно да работи за възстановяване статуса на запасното воинство по съхранението на историческата памет, националната ни идентичност, моралните ценности в България с цел запазване държавността и суверенитета ни. Желаем и очакваме да получиме реална обществена подкрепа от всички, които се чувстват с българска идентичност и милеят за отечеството ни. Очакваме да получим подкрепа също така и от народните представители, президентството, Министерския съвет, политическите партии, гражданските непартийни организации, академичната общност и патриотичните представители от областта на културата, изкуството и спорта за решаването и развитието на споменатото тук и приемането на дълго очаквания закон за запасното воинство от парламента. На второ място, необходимо е да се направят някои законови промени от закона за военните паметници и създаването и приемането на разработения национален фонд от нас, български военни, военно-исторически паметници и мемориали за съхранение на българската историческа памет, символи, национални идеали и традиции. И не на последно място, необходимо е Министерския съвет да приеме постановление за обявяването на Съюза на офицерите, сержантите от запаса и резерва за национално представителна военно-патриотична организация в страната и чужбина. На 3 и 4 юни проведахме 10-я конгрес на Съюза в град Ямбол и там бе отчетено, че за 4 годишния мандат от 2017 година числеността на Съюза е увеличена с 8000 и в момента са към 28 000 членове, които имат 42 структури на областно ръководство, това са 28 областни и 14 колективни организации, които са на областно ниво, така например както Национална асоциация сигурност е колективен член. И в тези 42 структури имам изградени 265 общински организации, в които има 707 дружества и клубове и именно тук в тези клубове, дружества и общински организации са съсредоточени тези 28 000. Предлагаме тези неща, тъй като през последните години в нашата столица има регистрирани 56 военно-патриотични организации. След като говориме за единение, обединение и съхранение държавността и идентичността на държавата ни, тези организации трябва да се обединят в една организация и тези хора, които са отдали най-хубавите си години от живота в служба на родината, също да имат обществено признание. Благодаря ви за вниманието. И ние ви благодарим, господин генерал. Уважаеми дами и господа, първи направи заявка за изказване професор Евгений Сачев. За тези, които не ме познават, аз съм професор и в областта на националната сигурност. Служил съм в Шацкия двор, мато, преди това. И един от най-важните проблеми, според мен, особено експертите в сферата на сигурността, това е понятийно категорийният апарат. Нямаме общо разбиране за съдържанието на основните категории, понятия и термини. На времето, когато учредявахме и създадохме списание сигурност,
Една от задачите ни беше това да формираме общо споделена, обща, валидна по отношение на разбирането ни позиция за съдържанието на понятията, категориите и термините в системата на сигурността. Като съветник по националната сигурност и култура в Народното събрание, дълги години, тези, които ме познават с някои прекъсвания, и на това равнище съм се срещал и продължавам да се почудвам даже на тази възраст от неразбирането понятие, що е това сигурност. Но най-общото е системата, тук става въпрос за системния, за този системно-функционалния подход на господин Маринов и неговото изложение. Но най-общото това е системата, която осигурява устойчиво развитие на друга система. Бърка се какво е безопасност и сигурност. Това е родово понятие сигурност. Национална сигурност е видово понятие. Моля тези неща да бъдат изяснявани. Безопасността, това е свойството на тази система, на сигурността, а защитеност вече е качество на тази система. При нас се бърка това, безопасност, нали, security и така нататък. Но повече няма да говорим. Второ, по отношение на липсата ни на дългосрочно обаче по време национална стратегия за устойчиво развитие на българската държава, нация и общество. Ние сме единствената държава членка и на Организацията на Обединените нации, и на Европейския съюз, че дори на НАТО, които единствена държава, която няма такава дългосрочна стратегия. Тук става въпрос, напълно споделям това, което казва в своето изложение и професор Чуков, и най-вече моят приятел, доцент Бацев. Да, така е. Нямаме визионери, но това доста причини има за това. Първо трябва да имаме концепция, след това доктрина и след това дългосрочна стратегия. И то най-малко за 50-60 години, както имат Китай, Япония и така нататък. Но заедно с това трябва да имаме и дългосрочен план за действие. Както казват политиците, action plan. Без такава разписана, както да не говоря за националната, така е, че стратегия за национална сигурност в България, колко пъти променяме и така. Тя даже така беше и приета, ако не се лъжа, 2009 година, без да има един-двама депутати, дайте, от най-младите, а друг беше Йордан Бакалов. Нали? Когато поставиха въпроса в пленарна зала, че няма екшън план. Не можеш да приемаш такава стратегия без такъв план за действие. Тоест, много неща трябва да си изясним предварително и да направим един наистина работен експертен съвет, който да категоризира и да класифицира основните проблеми за развитие на българската държава, общество и нация. И сега, аз приемам това за следващо и каквото мога ще подпомогна да направим следващото заседание и разширен такъв такава и дискусия по тези въпроси, но с една конкретна работна програма, защото считаме, и не само аз съм представител на Тракийския университет в момента, считаме, че както в ФАО, както в Европейския съюз, комисия по земеделието и така нататък, да не говорят за Г7 и така нататък, 20, че най-важният проблем и особено за България, това е продоволствената криза. Продоволствената криза. И на тази основа ние подготвихме, както казах, в този състав. Ето тази книжка, вчера излезе от печат. Продоволствена сигурност, където е представена новата концепция за продоволствената сигурност с основните понятия, категории и термини. Който иска, можем допълнително, ще направим допълнително разширено издание по всички въпроси, свързани с продоволствената сигурност.
Дами и господа, давам думата за изказване на нашия приятел, господин Валентин Радомирски. Но поддържам това да проведете още серия от конференции. Въпросите, които днес бяха засегнати, показват, че това е огромен обем от проблеми в различни сфери и изисква детайлно обсъждане на всеки един от тях на отделни конференции. В противен случай става малко като Тюрлюк. Вече се отклоняваме от това заглавие, което ме очуди, кризата и България. Толкова е съобемно, че можем да седиме тук още 2 години, нали, да си говорим по този въпрос. Аз си зададох въпроса дали заглавието не трябваше да бъде българската криза. Може би щеше да бъде по-целенасочена дискусията. Или кризите в България, защото единственото число предполага други неща. Но въпреки това, мисля, че днешните изказвания, всяко едно от тях само по себе си беше със редица ценни и положителни моменти за мене, показват необходимостта от подобни дискусии. Аз ще се съсредоточа в краткото време на 2 въпроса. Един е във връзка с демографската криза, която неколкократно беше споменавана вече днес, и то по-точно за това, че ние не предлагаме решения и до сега няма реална стратегия, няма и екшен план и каквото щете наречете за нейното решаване, но ние не разглеждаме пътищата за решаване чрез българите в чужбина. Защото нямаме политика и стратегия за работа с българите като българите в чужбина. Ще ви кажа един конкретен пример, защото той според мен може скоро да прерасне в реална криза, която имам. В Молдова, където беше последния ми мандат като дипломат, има 100 000 българи. Тези 100 000 официално се твърди от молдовските власти. В Украина има официално твърдат украинските власти 250 000. По наши оценки те са повече, почти 500 000, но да ги наречем 350 000 души. Първото нещо, което ще ви кажа, че 2014 година, докато бях в посолство, направихме опит чрез компетентните институции в България да разберем колко български паспорти са издадени на молдовани от българското етническо малцинство. Никой не ни даде такива. Няма статистика. По същото ми казаха колеги из Украина. Ние не знаем колко са българските граждани там. Понеже времето е много кратко, само ще очертая проблемите на една потенциална криза. Чувате какво говорят руснаците, че искат да, може би, една от целите им да ограничат достъпа на Украина до Черно море, което означава точно минаването през тези райони. Одески район. Връзката каква е с Молдова? В Молдова живеят роднини. Там изкуствено разделена беше границата между Молдова и Украина след разпадането на Съветския съюз. Има села, които съседното село през границата са им половината роднини. Те се събират, имат общи фестивали. Ако има криза в Украина, между другото, когато беше набора от малцинствата, бягаха в Молдова, за да не ги българите етническите при своите роднини в Молдова, за да не ги мобилизират. Тоест, това ще се отрази на Молдова. И още един втори аспект. Във връзка с политиката и липсата на политика за работа с българите зад граница. Ние не поставихме преди няколко години, когато в Конституцията на Украина се внасяха промени за български език. За разлика от поляци, за разлика от унгарци, за разлика от румънци. Виждаме в момента действия спрямо техните малцинства, които те имат в Украина, и няма пак никаква реакция на България за нашето малцинство. Ами ако военните действия се пренесат в този регион, ако част от тези хора, поне тези с неизвестен брой български паспорти, започнат да си идват в вече своята родина, какво правим? Към украинските бежанци се отнесохме, меко казано, коректно, много повече от коректно. Така ли ще се отнесем към тези хора? А защо не се отнасяхме като към украинските бежанци преди това към нашите хора? Да защитим правото им на езика и така нататък. Така че ние имаме огромен проблем в тази област и той може съвсем скоро да стане цирен. Това беше, морам да ви кажем, една ялова дебата. Поради познатите ултимативни барања на бугарската страна. Безобразието оди до тамо, да втората и последна реченица от това куса съобщение вели
ќе размислим околу дефинитивното име на таа црта. Северномакедонска има такви спекулации дека ќе биде наречена. Значи, тие велат, ја признаваме црквата во Северна Македонија, да, а за незиното дефинитивно име ќе размислиме во наредниот период. А кој сте вие да размислувате? Затоа што во преамбулата се кажува како е настаната оваа држава и од што се состои. Инаку, во нормативниот дел, ни албанците ги нема. Ги има со она, ја би рекол, срамна формулација 20% кои се. Меѓутоа, со име и со презиме, никој друг не е споменат. Мојата позиција е следна во однос на Бугарска декларација. Тука постојат неколку елементи кои идат директно не кон преспанскиот договор. Оставете го тоа. Не само што се анахрони според тенденциите во Европа, во Обединената Европа во последниве неколку децении, туку оди директно спротивно на неколку базични постулати на нашиот договор со Бугарија, нашиот билатерален договор. Че ние тамо не велиме дека во преговорите за Европската Унија треба да утврдуваме етничка припадност на некој кој живеел пред 150 години. Ние зборуваме, да го повторам, мислам дека во интервјуто кај вас пред година дена зборував на таа тема. Клучниот израз употребен во тој билатерален документ е споделена историја. Не заедничка историја во која вие ќе кажете до 44-та било се бугарско, само ти треба да подпишеш, него личности и настани, не сите до 44-та, него некој од нив, некој настани и некој луѓе кои се битни и за тебе, и за мене, и за Бугарија, и за Македонија. Во тоа е изразот споделена историја. Тебе ти е битен и мене ми е битен и затоа го изучуваме и затоа го почитуваме. И затоа во одредени ситуации договараме и заеднички да го чествуваме, као Кирил и Методи, ако би текнува и порано уште пред да биде комисијата да почне со работа со години и години. Имаше бугарска делегација, македонска делегација, одеше во Ватикан и така натаму. А ако се подпреме на тој израз кој е составен дел на билатералниот договор, ние многу брзо ќе најдеме заедничко решение. Во спротивно, ако инсистираме дека до 44-та е заедничка историја или читај бугарска историја само, немаме за што да преговараме. Вториот проблем който искам во врска со нашата дискусија днес да кажа, че да, стратегии, доктрини, концепции, можем да говорим всичко. Преди всичко ние треба да направим, предполагам, че тук академичният състав и на университета и разбираше всички други специалисти, треба преди всичко да разберем какви са ценностите на българския народ. Защото това е от екзистенциална важност за нашето оцеляване. Ние започвахме да предаваме ценности, поне според мен. А златно правило на дипломацията е, че компромиси се правят с интереси, не с ценности. Ценност ли е българската история? Ценност ли е български език? Тези въпроси възникнаха сега във връзка с френското предложение за Македония. И ние трябва да много сериозно, преди всички други стратегии в различните области или доктрини и концепции, както щем да ги наречем, да определим кои са ценностите за съвременния български човек и ние не трябва да ги предаваме. Естествено, че суверенитета, някой тук ги избори, мисля, че генерал Стойков избори някой част от тях. Но ние почнахме да предаваме ценности, които са, аз поне си позволявам да го кажа това, родостъпнически. Историята, езика са ценности, които формират всяка една нация и народ и го крепат в най-тежките години. Ако не е бил Паисий с история хилендарска, щяхме ли да имаме възраждане? Не, нямаше. Затова според мен ценностната ни система, съвременната, трябва да бъде анализирана и да се знае какво защитаваме. Благодаря. Сега ви прави кратък анализ на гласуването. Продължаваме промената. 59 души гласуваха за вдигане на ветото. Само един е гласувал против. Един достоен представител на Продължаваме промената. ГЕРБ СДС. Без никаква изненада. Защо Продължаваме промената гласува така? Много просто. Защото Продължаваме промената е партия на дистанционното управление на американския посланик в София, на американския президент Джо Байден и, разбира се, изпълняват директивата на техния нов началник Макрон, тъй като желаят да се включат в неговата политическа формация. Продадаха България дори не за 30 сребърника, а за едно членство и за едно потупване по рамото. Членство в партията Европейска на Макрон и потопване по рамото от старият и новият вариот на американски посланник. Защо ГЕРБ СРС постъпиха така? В днешния ден, като гледате това табло на подзора, ГЕРБ СРС се отказаха от три свои основополагащи, би казал, държавни акта. СРС и ГЕРБ се отказаха от декларацията на
по-точно да карам по хронологичен ред. Отказаха се от договора за приятелство между България и Република Македония, подписан на 1 август 2017 година, в който договор, който в никакъв случай не е перфектен, Македония приема определени задължения. ГЕРБ се отказа от този договор. Най-срамно беше, че днес бившият външен министър Екатерина Захариева, която участва в подписването на договора, се отказа от него. Второто нещо, от което ГЕРБ СРС се отказаха, отрекоха се от рамковата позиция на правителството на Бойко Борисов, приета на 9 октомври 2019 година. И от третото нещо, което се отказаха, декларацията на Народното събрание, приета 24 часа по-късно, на 10 октомври 2019 година. ГЕРБ се отрече от всичките тези три неща, за да изпълни волята на Бойко Борисов, а волята на Бойко Борисов изцяло е подчинена на волята на неговите господари или както той обича да се изразява, неговите началници в Брюксел, в Вашингтон и където другаде се сетите. Защо ДПС гласува така? Няма да ви знам една тайна, но едва ли е популярно в България това да се каже. ДПС гласува така, защото изпълнява директивата на турския президент Ердоган, който желая всички турскоговорящи и най-вече мюсюлмани на Балканите, които имат шанс и техните държави да влезат в Европейския съюз, ударно да влезат в Европейския съюз, за да подкрепят евентуалното членство на Турция, която има сериозни проблеми вече 25 години с това членство. По тази причина Ердоган държи много. Република Северна Македония, в която вече 2/3 от населението е албанско, в Западна Македония, да бъде член на Европейския съюз, Албания, която е мюсюлманска, да бъде член на Европейския съюз, Босна и Херцеговина да бъде член на Европейския съюз, където Турция има изключително силно влияние, най-вече в нейната мюсюлманска част. Така че ДПС изпълнява и своя, разбира се, и чужда директива, но основна е директивата, както казах, на турския президент Ердоган. Всички турски общности, ислямски общности на Балканите, в държавите, в които са разположени, те да получат виза за Европейския съюз. БСП днес имаше най-принципното изказване в лицето на Кристиан Вигенин и на професор Михайлов. ИТН, разбира се, гласуваха останките от ИТН, гласуваха, както знаете, против ветото. За голямо съжаление, днес беше изнесено от депутати от БСП и от други партии от Възраждане, че тяхната външна министърка Генчовска преди 48 часа е внесла в Народното събрание нещо, което е скандално, тъй като по същество тя е предложила България незабавно да вдигне ветото, което е в противоречие с политиката в последните няколко дни на Слави Трифонов и на неговата партия. Нищо не сме направили за тия хора. Първите, които съм посрещнал в далечната 1988 година, бяха на семинара по българистика, 20 човека, тук в студентския град, Деян беше тук, спомня си, ги посрещахме. За съжаление, от тогава насам за 30 и кусур години не сме мръднали в тая област. А те може да станат един фактор, който да влияе много благоприятно върху бъдещото развитие на България. Само едно допълнение. В период на нейния възход особено. Мисля, че те ще бъдат част от този възход. Простете, само едно допълнение пропусна да кажа, че този проблем, който може би дано не се случи с хората от Украина, нашите българи от Украина, може да получи и друго развитие, тъй като в Молдова българите са разселени заедно с гагузите. Заедно са бягали едно време след войните, руско-турските войни, и са били разселени от руските царе заедно. Има едно село гагузко, едно село румънско, българско, а има и села, в които половината са българи, половината или някаква част българи и някаква част гагузи. Гагузите още 1994 година, след като имаше тогава сражения с молдованите, извоюваха своята автономия. И вече два пъти проведоха референдум, в който твърдо заявиха, че ако Молдова бъде присъединена към Румъния, те ще се отдалят веднага. Българите го заявяват устно, на мен са ми го казвали много пъти, че те ще бъдат заедно с гагузите. Но какво правим тогава с нашия съсед, член на НАТО, на Европейския съюз? И разбира се, политиците, които разбират този проблем, за това и може би се спират да решават проблемите сега, защото им е по-удобно. Но този проблем продължава да става цири. За хегемона. Става въпрос, Русия била ли някога хегемон? Ще бъде ли хегемон? Или нейната природа не е такава? А нейната природа е Карл Маркс Котска,
и тя просто трябва да... Каква е нейната финална цел? В последната третина на 19 век Русия е била много близко до статуса на хегемон, макар и не в същия англосаксонски смисъл, който аз влагам в думата хегемон. Аз съм склонен да се съглася с мнението на един колега-докладчик за днес, който по-скоро вижда не толкова еднолична хегемония на отделна страна, колкото многополярност на света. Китай ще бъде хегемон в своята част на света. А Русия ще бъде един много особен, според мене, много необичаен, много нетрадиционен хегемон в тази част на света, за която отговаря Русия. Светът отива към триполюсност. Американски полюс, в който Съединените щати ще бъдат регионален хегемон. Руски полюс, руски център на силата, където Русия, Турция, Иран и още някои други, може би Индия, ще бъдат нещо като хегемониална система, един от световните полюси на силата и, разбира се, Китай със своята част на света. Аз мисля по-скоро в моята историческа визия, светът по-скоро ще бъде след един период на жестоки войни, които ние можем и да не преживееме. Светът ще бъде по-скоро триполюсен, където Китай ще бъде един от безусловните, безспорните полюси на влияние и полюс на силата. Така че хегемониалната роля на Русия предстои да се осъществи, особено ако проектът на руския промишлен капитал, който чрез Путин успя да се добере до властта, защото това стана всъщност в Русия. Не, че Путин е изцяло на власт отгоре до долу, а в Русия за първи път от 30 години руския военно-промишлен капитал и руския цивилно-промишлен капитал успяха стабилно да се доберат до властта. Ако това се продължи, ако това се развие, ако това има своето развитие, тогава Русия ще бъде наистина хегемон на най-малко една трета от света. На този етап обаче е далече да говорим за това. На този етап, докато ние мирно и спокойно си говорим за такива неща, за високи категории, в света, и то не далече от нас, тече една ужасяващо жестока и разрушителна война. А когато войната определя дневния ред, хората са длъжни да се съобразяват, защото войната е много жесток ръководител на социалните процеси. Така че за руски хегемонизъм е рано да се говори, но той според мен непременно ще настъпи в даден период по-късно. Кризите и дефицитите в икономиката и обществото много често възникват от неграмотно управление, от лошо качество на управлението. Да не би да е свършил нефта и газа, да не би да е свършило ядреното гориво, да не би да е свършила обработваемата българска земя, все още българска селскостопанска наука в генетиката, селекцията, добрите производители, да само 20-25% от храната на нашата маса, на нашата трапеза е с произход Република България. Не. Но ако вие не направите един баланс на зърното в България, ще възникват дефицити, ще има кризи, ще имате ядове. Зърнено-хлебен, зърнено-фуражен баланс, пресечен с външно-икономически обмен и така. Звучи вербално просто, но това е решаване на задача. Въпрос на разчети, на управленско умение. Си мисля, че човечеството ще извърши своят технологичен пробив в термоядрения синтез и по този начин ще предпази себе си от евентуалния недостиг на енергоресурси и на енергия. Дали обаче човечеството ще може да осигури необходимите хранителни ресурси, вече е друг въпрос. 1945 година населението в света е било 3 милиарда и половина. За 65 години са удвои 7 милиарда. Сега са повече. Не е шега работа. Николай Марков се казвам и тук съм в качеството си на представител на Нов български университет, катедра на национална международна сигурност. Приемам тази среща, след като ви слушах внимателно, дори записки си водих някакви, че това за мен, по моите критерии, е една
добронамерена среща на хора съмишленици, кръгла маса, може би. По критериите за научност препоръчвам най-добронамерено на организаторите при защитите на тези да поставят някакво ниво, може би. Защото все пак е обявено като научна конференция. Сега обществените личности, знаете, говориме по телевизии и така нататък, но когато става въпрос за защита на научни тези, трябва да се ползват и подобен инструментариум. И аз наистина очаквах да чуя такъв, естествено чух, но не ми беше достатъчно. В този смисъл не мога да видя чак такъв апокалипсис в България, какъвто може би повечето от вас виждат, за което се извинявам, по много причини. Първо, защото научните ми изследвания са в областта на кризите. Разбира се, на такъв сегмент, в такъв сегмент от тях, който е недокоснат до някъде, защото много хора се страхуват да влезат там заради трудността за доказване с научни средства. И аз ще опитам това, въпрос на време. В този смисъл аз не виждам индикатори за чак такива кризи в България. По-скоро мисля, че ние сме на ниво управляеми процеси. При това добре управляеми процеси, които се случват, направлявани процеси и така нататък в различни посоки. Самия факт, че икономиката на България бележи ръст, говорим за тази светла част на икономиката, и тя се отчита и на политическо и на експертно ниво, е ясен показател, че няма как да говорим за криза. Сега за другите процеси, които следват по-скоро политическа логика, колкото експертна, смятам, че те не трябва да бъдат обект на изследване в този формат, който сме се събрали. Така че много бих искал да разгледаме негативния вариант на заявената тема. Възможно ли е да няма криза? Или кризи в момента? Да, лесният вариант е да кажем, че има и да започнем да се оплакваме. Но смятам, че трябва да имаме индикатори, които да измерват тези неща, тези индикатори да се представят на аудиторията, съответно по реда на мястото, на което сме се събрали, съответно всички да видим дали действително има такива неща или говорим за други процеси. Защото ние не може да намерим според мен решение на процеси, които не са дефинирани ясно. При какви условия се случват и как количествено може да ги измерим. Това е за икономическата сфера. Другото нещо, което може би трябва да се отчете, е, че България така или иначе е принудена от много години да развива една икономика, за която и в научните среди ние някак си отказваме да говорим. А тя е много по-мощна, отколкото е светлата и която се отчита публично. Доцент Сарийски, мисля, че е запознат с тези неща. Говорим за този сивия сектор, който може да се каже, че в момента е структуроопределящ в държавата от много години. Светлата икономика малко неща дефинира и малко неща с нея могат да се обяснят. Дори ако излезем на паркинга пред Икономическия университет, трудно ще може да се обясним какво ще видим със светлата икономика. Така мисля аз. А ако има нещо друго, което се случва, но ние заравяме главите си в пясък и не искаме да го кажем, то означава, че не може да стигнем до правилни изводи. И понеже едни от курсите, които водя е противодействие на организирана престъпност и превенция, разбира се, смятам, че има доста неща, които трябва да си кажем, ако наистина имаме претенции за научност. И ако наистина искаме да стигнем до решения, качествени решения. Политиците са тези, които трябва да стигат до политически решения. Експертите трябва да стигат до
други решения, най-често, ако наистина са експертни, не винаги са копипейс на политическите. Лично мен ме смущават, когато експертните решения, поднесени дори от титуловани хора и уважавани, разбира се, много наподобяват политическите. Това мен ме смущава. Затова смятам, че военната криза, с която ни заливат денонощно по телевизията, особено политически лица, и твърдят, че ние сме във война, не е точно така. И по-скоро това е оправдание тяхно за някакви други неща, които не могат да обяснят. Икономическата криза, тя също няма индикациите на такава. Напротив, имаме икономически растеж за светлата част. Как обаче да се дефинираме икономически държавата от гледна точка на тази сигурност, която всички искаме за просперитет, би трябвало да извадим първо наяве и двете икономики, които имаме, да по някакъв начин да видим как да си направим европейска държава, каквато нямаме, и съответно с общи усилия да направим така, че всички да живеят добре в тази държава, която имаме. Защото ако и политиците, и експертите живеят само от сивата икономика, при това здраво, както и олигарсите, разбира се, а ние я обсъждаме като катастрофална, не би трябвало да виждаме това, което споменах в началото, отвънка на паркинга. Но го виждаме и не само тук. Може да го видим пред Народното събрание, може да го видим и в селата вече. Пълно е с автомобили, които нямат обяснение как се издържат и как са закупени. Както и с други неща. Искам да отекчавам аудиторията, може би в по-нататъчен формат и разбира се с препоръките, които смятам за добронамерени, направени към организаторите, ще зададем друг формат на разговора, за да може все пак да постигнем някакви качествени резултати, а не просто съмишленици да си говорят неща, които добре знаят. Разбира се, заповядайте. Благодаря. Взимам повод от това, което каза полковник Марков, най-напред за икономическия растеж. Бих искал да уточня, че икономическия растеж, който отчитаме за първото тримесечие на 2022 година, не е в 4%. Но ние сме петите отзад напред в Европейския съюз. Има страни, които са по 11, 12, 19%. А в същото време ние сме пети отгоре надолу по инфлация. Тоест, това, което виждаме още за първо тримесечие, прави стагфлационния сценарий все по-възможен. На второ място има доста голяма разлика между това, което чита НСИ и това, което българите виждат от джобовете си. Примерно, ако си спомнете за 2021 година, отчитах 3% темп на цените, около 10% темп на доходите, т.е. реално българина трябва да е забогател. Но НСИ, като проведеха в края на годината една анкета, и се оказа, че едва 6% от българите могат да насмогнат на увеличените цени в магазините. Тоест някъде нещо при отчитането се чупи. Част от чупеното нещо, разбира се, това е сивата икономика, за която спомена полковник Марков. Според мен това е един от големите дългосрочни проблеми на българската икономика. Знаете, във всяка една система, за да оцелее, трябва да имате три ключови механизма. Механизъм за селекция, механизъм за преразпределение и механизъм за защита. Детронирането на тези механизми води до разрушаване на системата. И именно отказа от организация и поддържането на тези механизми, които се случва в България, и увеличаването на дела на сивата икономика, това е част от тази дългосрочна тенденция, за която говорим. На второ място има още две тенденции, които също не бива да пренебрегваме. Ако си спомнете, преди няколко години Гунар Хайнзон беше дефинирал понятието злокачествен демографски растеж. Значи няма как да се справим в България при положение, че нашата демографска пирамида е като гъба. Т.е. съотношението между тези, които идват отдолу и онези, които са в зрела възраст, то е някъде около 0,75 приблизително. Т.е. ние сме в един етап, от който насетне можем само да намаляваме. Част от намаляването, разбира се, е миграцията, Европейския съюз, за който неколкократно споменахме. Миналата седмица имаше едно допитване на Евробарометър, в което питаха българите коя е според вас основната европейска ценност. Най-големия процент от българите, 34-5%, бяха посочили свободното движение на хора. Тоест българите харесват Европа заради това, че ще могат да емигрират. Искам да заключа с това.
нито едно фатално заболяване не започва със силна болка. Ако очакваме, че края на България ще настъпи с някаква внезапна криза, няма как да стане. Нали, всички тези неща, за които говорим, са процеси, които се развиват с години и десетилетия. За съжаление, обаче, ние сме свидетели именно на такъв етап в развитието на България. И ако искаме да направим нещо, нали, трябва да разширим фокуса от гледането на параметри като криза, като БВП и така нататък, а наистина да се погрижим за изграждането на фундамента. В това число е чисто физически, инфраструктурата е унищожена. Така че, нали, пак казвам, решенията са доста извън показателите, преките икономически показатели, които наблюдаваме, и наистина е необходим един доста по-дълбок подход. Благодаря ви за вниманието. Аз единствено, разбира се, съгласявам с вас и разбирам, че това е друг разговор, не този. Единствено искам да спра вниманието ви само на нюанса за причината за тези неща. Аз не смятам, че има криза, която влияе в момента на тези неща. Смятам, има, че целенасочени действия към изсмукване на определена част от капитала с цел ползването и за определени неща, в които не искам да задълбочавам. Тоест, имаме целенасочено действие на политическа експертиза, което е насочено към... тя има определена цел и посока. И не е следствие на криза, която се развива по начин, по който ние разбираме кризите. В този смисъл само казах. Благодаря. Едно от нещата, което се знае, е, че към Давоския форум има един институт или нещо като колеж за образование на млади лидери. И Зеленски не е бил там, но Трудо е бил. И е много интересно, че президентите на Франция, на Нова Зеландия, на дори някои от управляващите в Германия в момента са били в тия курсове. Това, което е изключително важно да се отбележи, е, че след като една неправителствена организация, частно финансирана, подготвя лидерите на основни държави, това е един много голям въпрос, защо се случва и как. И ако направите един паралел къде са най-големите протести срещу COVID и къде най-брутално се смазват протестите, те са точно в тези държави. Много голяма война. Тази война е между Давос и Сорос и между Уолл Стрийт и Федералния резерв. Тоест идеята за този тотален ресет е да се срине световната икономика и когато тя се срине, да има определени сили, които да кажат, ето трябва ви едно правителство в света, ще бъдем с нова, вероятно, дигитална валута и всичко ще си дойде на место. Направете си една такава сметка. Ако Русия е в добри отношения с Европа и ако европейските лидери не са подобни марионетки на тези, за които говориме, виждаме, че просто и сегашния и Урсула фон дер Лайен и немския новия канцлер. Това са абсолютно слаби лидери. И не случайно Русия не преговаря с тях, защото знаят, че каквото каже Америка, това ще правят те. В варианта, в който се пробва, ако имаме два блока, които не са свързани в една система, т.е. Европейския съюз и Европейския съюз, Русия си е Русия, но имаме взаимоотношения за мирно съществуване, това става най-силната страна в най-силния блок в света. Значи той ще бъде по-силен и от Китай, и от Америка. Тоест някой няма полза от това Европа да е силна и да е обединена с Русия. И виждаме резултата. През това, което в момента става, Русия вече абсолютно ясно заяви, ние вече никога няма да разчитаме на европейски и западни партньори от тук нататък. Новните медии, това ще е така, докато Путин е на власт. Когато не е на власт или умре, нещата може да се оправят, т.е. има светлина в края на тунела. Това сме го слушали по време на комунизма за светлината много. Но тук искам да предупредя българите отново за нещо много опасно. Значи, очакват се така наречените false flag attack. Това е провокационни действия, които примерно ще се извършат от Украина, ще ги препишат на Русия. Това, което искам да предупредя българите в такъв случай, при положение, че НАТО е намесена вече в този конфликт, да не оставят управляващите да влезнат в общото пеене на Европейския съюз и да ни вкарат в Трета световна война, а много бързо да вземат неутрална позиция и да се дръпнат назад.
за вашите зрители, които не следат тия неща, да е съвсем ясно. Русия има 644 милиарда общо резерв, валута. От тези пари 388 са в чужди банки, извън Русия. Тези 388 милиона са запорирани и спряни. Значи те разполагат с 244 в държавата. Като направят сега запорите на лизинговите самолети, 10 милиарда оттам ще се приберат. Като напуснат Shell и BP и другите петролни фирми, там са още към 30 милиарда, стават 40, остават още 300. За да разберат хората за какво всъщност става дума, приходите, които влизат преди войната в Русия от продажбата на нефт и газ, бяха 780 милиона на ден, всеки ден. С дигането на цените са вече към милиард и 200 и 300. И до ден днешен, всеки божи ден, Русия получава тези пари. Няма възможност да се чуят мненията на двете страни, за да може мислещите хора да си правят изводи и анализи за себе си. В голяма степен това нещо е подплатено с многото години и с давоските директиви. 2019 година основна точка в дневния ред на Давос беше постистината. И никой не разбра какви решения бяха взети. Ето ви ги решенията в момента. Взе се решение това да е едно от най-масовите и мащабни оръжия за тези прокси войни, хибридни войни, и го виждаме това нещо. Бълва се една паралелна реалност. Имаме необразовани хора, които не могат да изчитат един текст и да извадат изводите от него. Хората усещат, че нещо не е наред и викате, бе, чакайте, що ме правите на глупак? Аз ще намеря начин и почва да рови и повече и почва да намира. Но той подсъзнателно взема другата страна. И затова някои от вашите зрители могат да рекат, че съм, проруски настроен. Не, искам да нямаме нищо общо с тая война и да не се бутаме между шамарите на големите. Първо смятам, че това, което направи Шолц, е абсолютно неочаквано за немския народ, да обяви 100 милиарда, че ще похарчат и ще стартират военна индустрия. Причините Германия да няма военна армия е много проста. И надявам се, моите хора да са го учили в училище, по-възрастните да нямат кратка памет. Те са направили две световни войни. И Шолц решава, че ще правят нещо, нов военен комплекс в Европа с Макрон. Къде е България? Къде е българският министър-председател, който да седне на маста с тия? Къде са другите до 27? Това са механизми. Ако се намери такъв, като поляците да кажат, нашето върховенство е по-висше от европейското, ако се намери такъв, като Орбан дет да не им върви по гайдата, пускат другите механизми. Другите механизми са или ви казваме няма да ви дадеме плана за възстановяване от COVID да взимате пари, ако не се съгласите, или ще ви спреме грантовете, които получавате. И тук големия късмет на Унгария и на Полша е, че те не са в еврозоната. Ако така продължават, Украина няма да я има, въпреки това, че са готови на преговори. И отговорът е много прост. Няма как в ситуацията в момента с санкциите, Русия вече влезнала вътре, да се откаже от петте ядрени централи плюс отработеното гориво в шестата. Няма как Русия да остави крайбрежието на Черноморието да се върне в украински ръце. Имаше шанс това нещо да спре само с Крим и с двете републики, но някой има интерес тази война да продължи и тази война ще продължи така, че Украина ще е абсолютно под контрола на Русия. А ако мислят, че по някакъв начин ще принудят Китай да не помага на Русия в тези санкции, много се лъжат. Китай ще влезе на местото на големите фирми, които излизат, а Турция ще влезе на по-малките. Вече има данни, че се предлага на менеджерите на фирмите, които излизат да поемат управлението на фирмите и да продължат да работят и да съществуват. Пора за това нещо, но трябва да е ясно, че нищо не става без причина. Тоест, при такива управляващи имаме потенциал за такъв изход на събитията. При слаби управляващи, каквито има България, говорещи като без да мислят повтарящи неща, имаме реална възможност да бъдем въвлечени сериозно във войната и да я видим на нашия дорстеп, както се казва, на нашия прак. Да, но... Здрасти. Здравей, господин Башков.
нещо конкретно, е така да се чуя. Да. Проектът върви по план. Значи сега трябва до край. Бойко Гешев. Нали Бойко има преди цялото интуиция и Гешев. Да. И после да видим Румен Радев по-происточна. Прави там трябва да се съвърши. За мен трябва да продължат протестите. Даже сега създаваме щаб на протеста малко да ги обедина, че нали? Да. Виж какво направиха днес. Всеки иска да го яхме, едни ги викат 10, други такова. Да. Ако ним бяхме ляло 10-15 хиляди, протеста се свете до 2000 и разни политици да минат да ги поздравят, да се опитат да ги яхте и това. Така е. Добре, правиме щаб на протеста и... Така е. Поднем ли? Да се обединим срещу това, пък после ще гледаме политически различия, идеологически и това. Така е. Нема леви, нема десни тук. Ами добре, ще поддържаме контакти, ще координираме нещата. Но ме ще се както управлява тълпата по това по мрежите. Нали? Да, отидете там и те върват малко бавно става, нали? Тя тълпа не може да се запичва. Тя се пак да се координират нещата. До 15-20 минути, половин час тълпата почва да реагира. Така е. Обаче все пак реагира. Реагира малко с закъснение, защото има загуби на енергия по трасето. Това губи с електротехника. Ще получи информация, докато се разпространи на всякъде един протестиран си гледа какво. Така е. Ако имаш ти още нещо, да пуснеш, да фърлиш малко бензин в огъна. Помисли. Не са само хората, те си бавят и ще пуснат. Ами... Това трябва да има координации. Човекът взе парите, каза чакай малко, хвана самолета, дръжте му петите. Човекът взе парите, каза чакай малко, хвана самолета, чакай да се върне. Пирамиди, фараони и бълъци за милиони, кучева черейс, гира няма, гей, кучева черейс, гира няма, гей.